Под патронажа на министъра на отбраната ще бъде излъчен на 2 август в Благоевград филмът на военния телевизионен канал «България влиза в Първата световна война». Прожекцията е от 18.30 часа в кино Синемакс. Филмът е първият от поредицата «Помни войната 1915-1918 година», посветена на 100 годишнината от края на Първата световна война. Автор, сценарист и режисьор е заместник-директорът на информационния център Мария Цветкова. Имахме доста отдавна покана от Регионалния исторически музей и от военния клуб в Благоевград да представим пред благоевградската общественост филма на военния телевизионен канал «Помни войната 1915-1918». Избрахме не случайно датата 2 август, тъй като тогава по нов стил отбелязваме 115-та годишнина от избухването на Илинденско-Преображенското въстание, една дата дълбоко свързана с Благоевград и с борбите на българите за обединение на Отечеството. Първият филм очертава предпоставките за влизане на България в Първата световна война. Той разглежда последиците след сключването на Сан-Стефанския, Берлинския и Букурешкия мирен договор и разкрива обстоятелствата около присъединяването на страната към централните сили. Основна цел на нашата документална поредица е не само да разкажем за битките, които са известни по време на Първата световна война, като Дойранската епопея, Каймак Чалам, Тутраканската епопея, но да разкажем по един вълнуващ начин и за непознати битки. Битките при Криволак, при Червената стена, при Завоя на Черна, на Кенали и на много други места, които действително са неизвестни за българската общественост. Очаква се на прожекцията да присъстват вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов, българският представител в Европейския парламент Ангел Джамбаски, народният представител Атанас Стоянов и заместник областният управител на Благоевград Иван Стоянов. Поканени са още военнослужащи от военно формирование 26-400, представители на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Следващата прожекция ще бъде на 3 август в София на открито, от 21 часа на площада в столичния квартал Илиенци.